Аз съм Вескове и днес играем GTI 5. Да, точно така. GTI 5. Това е... Ето, грозник. Вижте ми само маската, колко е фън. Колко е готина. Страшна, а? Право цепи мрака. И решил съм да отида да катеря планината. Тъй като... Малко искам да разнообразя с клипчета. Момент. О, не. Искам си звук. Момент. Аудио. Тук ще го усилиме на едно. Окей. И сега навлизаме в този тунел. Момент. Само да видя дали всичко е наред с клипа. Окей, всичко. Би трябвало в същия ден, когато го снимам, в същия ден и да го кача. Ще видя. Сигурно днес ще го кача. Тоест, днес е петък, може би. Не съм сигурен. Ще ви излъжа. Ама май е петък. Абе, петък е, абе не знам. Петък е, да. Лекичко сега. Лекичко ще става джипара яко под наса. Това ще е един малко по-кратък клип, предполагам, тъй като съм намислил да се кача догоре и да се върна по най-бързия начин, тъй като не ви отнема много от времето. Сега да е тук много гадно нагоре. Е тук точно, тъй като понякога ми свърля джипа отдолу, т.е. самият път е много нагоре и като леко ми поднесе, заставам на едно място и до там. Трябва да слизаме да бутаме. Така, тук са и тук е много гадно. Дай. Значи, слаба работа си, джипаро. Слаба работа си, ей. Няма се отклонявам от пътя с тази джипка. Гледам, че нещо не е от най-мощните. Така ми се струва поне. Не искам да има фейлове. Сега тука, гледайте сега. Тук не може да тръгне, дами и господа. И какво е това нещо? Какъв е този джип? Това джип ли е според вас? Да не може да тръгне от тука. Ама ще го изкара. Защото Веско е кара. Аймо газ. Аймо. Така, тук почти винаги минавам от тази страна. Трима. В принцип виждам само двама, но... Шанс. Пискат нещо. Се чува. Опа, айде. Айде, сталависта. Ай сега наобратно. Сега отдолу нагоре. Спуках си гума. Браво. Че късмет. Че късмет. Айде надолу пак. Ще гледаме, внимаваме. Че... Значи... Как можахме да спукаме гума, бе? Сега се спукаме гума, сме за никъде. Айде. Май ще гърмиме. Така поне ми се струва на мене. Дръж го. Питам се да го удържа, ама. Айде. Няма ли някое дърво ме спре, бе? Аре. Натиснал съм назад на спейс. Завиването, нали, на... Само там дано да има някоя кола, защото просто това ще е пълен фейл. Опа, айде, рън. Това ще е пълния фейл. Как можахме да спукаме гума точно в храста горе, където няма значение, просто да мина някакъв джип. Брато, чакай си сменим джиповете! Брат! Чакай ме! Чакай! Спри се! Не, той драсна много надалеч. Ето че ще си минем от тука. Ще потърсиме някъде другаде. Как можахме спукаме гума, бе? Гати от качалките.
Беге, бе! Гледай го сега. Право го прерязах с тази джанта. Поднася като за световно. Направо няма удържане. Гледай, то не може, той едвам се удържа. Какво е чудо? Малко сплесках отгоре надолу, когато слизах, ама ай сега, малко. Някакво такова. Сега се возиме. Докато стигнем да си вземем някакъв нов джип, докато качиме и маше малко по-дълъг клип, отколкото си мислех. Заради то фейл тука. Дали ще е с 5-10 минути по-дълъг или ще е по-кратък, то според мен е се тая. Нали? Лекичко поднаса, нищо това. Гледай сега. Значи, това дръвче не мога минем през него, ама май. Е, там има долу един джип. Дрън с малко. Ама сега тука доста пъти съм крал джиповете и сигурно сега ще излезат уния с патлаците. Не. В принцип тук има едни такива спатлаци. Сега се пробваме наново. Къде ще заобикалям аз, бе? Къде ще заобикалям, бе? Искам малко по-бързо да се кача догоре. И затова оттам мина. Газ. От тука ето пътче е страшно готино такова. Страшно готини пътчета има тука. Черни. Доста усукани, т.е. всяко минава през всяко. Нали? Схващате. И сега от тука много внимателно трябва да се качиме, защото това тук е гадното място, където почти винаги фейлвам. Мятам се надолу и айде. А там горе как се метнахме, просто нямам думи. Това е... Добро е това. Тая джипка е горе-долу. Сега... тука... При малко кето от първи път не можахме да го минеме. Сега, защото... Исках малко си истериката, ама... Шанс. Сега тука... Рън... Това не го видях. Какво? Това има аларма. Какво? Аларма на тая бричка посред... тука планината. До средата на планината. Кой ще дойде да вземе, бе? Аз. По принцип бих. Сега не. Опа! Леко, че при малко тук фейлнахме. Сега да няма пак. Дай. Как поднася при тръгването още. Тук е много гадно, тъй като самото завойче ме изхвърля нататък и просто фейл, нали? Досещате се вече веднъж. Фейлнахме. Съсредоточавам се възможно най-много в пътя. Така, тук също е много... не е тук. Ние почти стигнахме. Ето го там горе това. Надолу ще предполагам по-бързо. Така, от тук. И не, няма се фърлям от горе чак долу. Просто ще си карам по пътя. Бегай. Не го сгазихме, това е доста добре. Не чак пък доста, ама айде. Добре. Така, от тук. Я гледайте, през камъни, през всичко, това няма опирачка, бе. Няма опирачка това. Ще го пробвам. Там долу да го изкача. Тук. Сега трябва да го резна яко. Да. Друг път. Някой друг път обаче. Айде! Май го
Заклещи го по най-тъпия начин, дами и господа. Ще пробвам да го избутам някак, но надале. Абе не скачай бе, приятел. Съм ти казал да скачаш, нали? Сега ти казах да скачаш. Леле. Окей. Добре, че има мотори тук. Взимаме само мотора и слизаме надолу. Гледайте колко яко просто изглежда мотора. Вау. Много готино, като човек е на него просто. Еми как си свали маската така? Абе. То много зле този мой човек. Как може да падне там? Ми задръж се, приятелче. Ай сега се возиме. Надолу. Тука, какво беше? Опа, леко да няма са. Сега пускаме по инерция. Използваме само ръчната. Алили. Само ръчни използваме. Теге бе, животно. Тука. Така. Мали, за малко. Ама не, май нямаше да падне. Нямаше. Шанс сега. Изсилваме се яко надолу. Това замина. Просто не натискам спирачки. То само си намаля. На някои места. Уоу! Тук обаче ще трябва да намалим. И тук пак го пускаме по инерция. Най-ново да стигнем долу до рекичката, до деренцето. Даваме газ. Тук са... Така, и тук вече оставяме мотора за замяна на колата, тъй като горе малко я... Нали, оставих. Я видим сега как си сложи маската. Опа! Телепортация мафак. И тук е при дърводелната и... за пясък, нали, това. Там има дърва. Там. Там има дърва. Гледайте какъв голям кран. И добре хора, това беше от мен. Аз бях Веско. Днес играехме GTA 5. Абонирайте се, харесайте, покажете на приятели. Очаквайте още клипа на GTA 5 на Лига и на Майнкрафт. И довиждане.